Здравейте! Добре дошли в Keramoti! Искаме да ви представим днес oikia, която е мезонет на два етажа и се намира точно пред плажа в Keramoti. Заповядайте да разгледаме! Намираме се в двора на вилата. Както виждате, дворът е много голям. Има и люлки за вашите деца и място, където да играя. И се качваме по стълбите, за да разгледаме вилата. Качвайки се по стълбите, първо се озоваваме на първата веранда, където има трапезария, на която може да се насладите на разхладителна напитка, кафе, обяд или вечеря. През Боровата гора може да виждате и морето. От другата част на верандата е мястото, където да приготвяте вашата вкусна обяд или вечеря. Барбекюто. Много важно за всички в лятната ни почивка. Влизайки в вилата, се озоваваме в помещението, което съчетава хол и кухня. От тази страна е холската част. Имаме две легла, камина, смарт телевизор и прекрасен прозорец с гледка към морето. Тук могат да спят две деца, защото има два дивана. Отново имаме трапезария, хладилник с камера. Тук може да намерите всичко необходимо за приготвяне и сервиране на вашата храна. И нещо много важно за Гърция – кафемашина с капсули, защото тук кафето е част от културата. Все още сме на първия етаж на вилата. Тук имаме една спалня с двойно легло. И тук се намира и първата баня. Първата баня, която е с вана, ако някой иска да се наслади на ароматна вана. За да стигнем до втория етаж на вилата, се качваме ето по тези стълби. Вече се намираме на втория етаж на вилата. На втория етаж имаме две спални. Първата спалня е с двойно легло, има и климатик, отново много тиха и приятна спалня. Баня с душ, а това е втората спалня на втория етаж. Тя разполага с две единични легла, идеално място, на което да настаните вашите деца. Също и двама възрастни спокойно могат да спят в тази спалня. Тя има и климатик и е много тиха и спокойна. И най-хубавото място на втория етаж е верандата. Огромна веранда с гледка към Боровата гора и морето. Ако не ви се слиза до плажа, който е на 50 метра, може тук да се насладите на слънце, фрапе, коктейл.